Hey, ¿cómo está hora? Съм Нигер. Здравейте, аз си в томбата, кой ще е уинър и кой ще е... Здравейте! Резервен уинър. Чакай, червения пакет. Салпа е певец! Дозата. Елате, преди да сте ми спуснал розата. Лошо ми е. Не, Подай ми аспирина. Аз съм заходил. Чай, че малко сега. Да копирам този линк, има доста хора записани, абонати, имам 51. Почва много, сега ще малко лива много. Ветровие! Ма те е буко. Ще го тегля от Здравейте, казвам Лиза. си Лирата, привет. Чакай, че с големия пакет. Големия. Ще го тегля от Лиза Доер. Да видим кой спечели. И поставя линка и... Да видим. Аспирина, не знам ми е дозата. О, значи кой печели? Дозата. YouTube Gaming MC! Ау, майко! Тей, това е път... Тегли да резервен. Лошо. Да, Лошо е. така, YouTube Gaming MC и тегля резервен, ако YouTube Gaming MC не си потърси томбата. И това е... Money Boy 12, а не, обърках с собствено едно. Естествено, лошо ми е. Лошо ми е. Това най-лошо. И това е резервен, ако YouTube Gaming MC не си потърси томбата, има 3 дена да я потърси, ако не си я потърси... Че ме прие този тук. Да. YouTube Gaming MC е педарас, той да се знае нап гарен, нап. И си пие едно също и нап. Да, хора, и... Това е... С Америка. Да. Осу. И... Чао!